Предишните видеа ти показах айда, пас, фап, баб и сега пасо. Ако искаш резултат, а не просто внимание, това е най-силният шаблон. Пасо. Това е формулата, която използваш, когато искаш човекът да вземе решение. Не да мисли, да действа. Пасо е напомпаната версия на пас. Тук не спираме до това просто да предложим решение, а рисуваме финалната картина на победата. Ако пас спира болката, то пасо добавя и доза допамин, като показва точно какъв ще бъде животът на клиента, след като проблемът е премахнат. Това е формулата за висока конверсия. Пасо минава през 4 стъпки. Проблем, напрежение, решение и ясен резултат. Ето как да го използваш на практика. Просто попълваш в скобите релевантното съдържание за твоята ниша. Имаш проблема, което води до засилена болка, за това решението, за да получиш крайният резултат. Най-главното, даваш решение плюс обещание за страхотен финал. За да го разбереш по-ясно, ето пример с маркетинг за малък бизнес или реклама. Проблема. Имаш страхотен продукт, но никой не посещава сайта ти. Напрежение, което означава, че инвестицията ти стои блокирана, а конкуренцията те изпреварва всеки ден. Решение. Затова ние внедряваме доказана стратегия за Google Ads и резултат, за да видиш постоянен поток от нови запитвания и реален ръст в продажбите. Сега ще ти дам още няколко примери, за да видиш как работи и в други бизнеси. Пример 1. Бизнес консултация. Имаш бизнес, но нямаш стабилен растеж, което създава напрежение и несигурност. Затова анализираме процесите и ги оптимизираме, за да имаш контрол и предвидими резултати. Пример 2. Маркетинг услуга. Нямаш постоянен поток от клиенти, което прави приходите ти непредсказуеми, затова изграждаме система за привличане на клиенти, за да имаш стабилни резултати всеки месец. И пример 3. Фитнес. Тренираш, но не виждаш реална промяна, което те демотивира и те кара да се отказваш, затова работим с персонален план, за да постигнеш резултатите, които искаш. На някой може да не му допадат тези текстове, но аз просто ги давам за пример и всеки трябва да си ги изгради според неговите виждания за неговият бизнес. И това беше последният, петият шаблон. Предишните видеа ти показах айда, пас, фап, баб и сега пасо. Следващото видео ще ти оставя линк към PDF книжка, в която съм подредил всички шаблони на едно място, за да можеш да ги използваш директно.